Ще ви представя господин Томов, почетен президент на Черноморец, за новите 19-19, за новите, които сега идват в отбора. Господин Йордан Георгиев от общината, отговарящ за спорта, много важен човек за нас. Слави Костински, Венко, господин Господинов, хората, които ще бъдат винаги до вас и ще се грижат за вас. Първо искам да ви пожелая лека подготовка и успешен сезон. Да нямате контузии, първото и най-важно, защото нещо, защото се стане, ще изкарвате парите и хляба. Надяваме се, че ще имаме много успехи в следващите няколко месеца и следващата година. Друго, което искам да ви кажа е, че искрено се надяваме и вярваме във вас. Ще бъдем винаги с вас. Се постараем да имате всичко, което има нужда. Като финансово обезпечение, като база и всичко свързано с вашата подготовка и представяне за съботния матч. Това е от мене. Ще дам думата на господин Томов, защото той в тези моменти е много силен и надявам се, ще повдигнеш духа на тези момчета. Момчета, започнахме от нулата, от Б окръжна група, когато създадахме клуба, стигнахме до В група. За съжаление, тая епидемия, която се пръсна в целия свят, спря нашия устрем да станем първи тази година и да влезем в Б група. Бяхме се подготвили и то много сериозно. И като отбор, и като финанси и прочие. Така че, за съжаление, стигнахме до там. Че не можахме да изиграем втория полусезон на това първенство. Няма да се опитам да ви говоря много, само ще ви кажа. Всичко възможно направете. Това важи и за треньорите, това важи и за вас. Да бъдете един много здрав колектив. Един за всички, всички за един. Едва тогава ще имате този успех, който е необходим, за да гоним горните места за класиране на отбора. И вече съобразно това, което постигнем, да се наредим на тези места, на които можем да играем и в професионалния футбол. На добър час, момчета! И Данчо да каже няколко приказки. Председател на комисията по спорта. Уважаеми приятели, искам да ви предам най-сърдечни поздравления и пожелания за успех кмета на община Бургас Димитър Николов и от цялата спортна комисия. Жен Тома Томов и Тинката Кишишев ви казаха основните неща. Това, което аз искам да ви пожелая, е най-вече да бъдете здрави, да няма контузии, да няма никакви болести, неразположения и така нататък. Тук на този стадион аз съм гледал мачовете на Черноморец като дете преди 50 години. Моето пожелание към вас е да играете с това сърце, с което играеха тогава футболистите. И Илчев, и Гочев, и да не ги изброявам всичките, и Маджарови брата, светла им памет, и Притъргов, и Дремсизов, Владо Стоянов. Носите емблемата на един клуб, който е най-стария в Бургас и един от най-старите в България. И трябва да заслужите тази емблема. И когато вкарате гол, вие знаете как, когато обичаш отбора, показваш сърцето и това. Желая ви да играете с дух и сърце. Дори когато нямате силите да бягате повече по терена, е така просто сърцето, ако го повелява, вие ще го направите. Успех и до година аз съм убеден. Няма да ви го пожелавам, аз съм убеден, че вие ще бъдете в професионалния футбол. Успех!